Днес се намираме на едно наистина специално място, защото, разбира се, и денят е специален, а именно Свети Валентин, денят, в който много влюбени ще изразят своята любов един към друг и много от тях ще го направят, предполагам, по един нестандартен начин. За рецептата за един наистина сладък съвместен живот ще разговаряме днес с Ана Савенко, която е майстор-сладкар вече от години и ето какво ни е приготвила днес за специалния празник Свети Валентин. Ани, здравей! Здрасти! Искам да ти кажа първо, че ми е много трудно да снимаме днес тук в твоята сладкарница, защото всичко е наистина ужасно изкушаващо. Кажи ми, популярен начин ли са сладкишите за изразяване на чувства в ден като днешния? Много хора ще празнуват днес Свети Валентин. Разбира се, любовта е нещо много сладко. И естествено, израза на любовта посредством нещо вкусно и много красиво, нещо оригинално, е един начин на влюбен човек да покаже на половинката си, че наистина я цени и обича, и не е задължително подаръка да бъде голям, скъп и скъпоструващ, разбира се, а може да бъде нещо мъничко и нестандартно, което заедно или човекът самостоятелно да си похапнат в зависимост от това какво ще му се поднесе. Какво най-често поръчват хората за Свети Валентин? Когато дойдат при теб и кажат, искам подарък за Свети Валентин на моя любим, на моята любима. В повечето случаи, разбира се, те са си намислили някаква идея. Понякога разчитат на мен, но най-популярното са да започнем от малки бисквитки, посветени на любовта, дали това са сърчица, дали това са цели надписи. След това вече тортички, мънички или не толкова мънички, които могат да хапнат заедно с голямо удоволствие, за да си подсладят празника. Това са най-често поръчваните. Като, например, тези малки тортички тип, можеш ли да ни разкажеш какви са те? Нещо като мус? Да, това е изцяло шоколадова торта за любителите на шоколада, защото всички знаем, че... Шоколада е афродизиак първо. Точно така. И човек, когато хапне нещо толкова много шоколадово, след това предполагам доста... Блика от енергия. Да. Тази торта е за изцяло феновете на шоколада, но имаме, разбира се, и по-леки варианти. Тук, например, имаме една малко по-голяма тортичка. Тя възможно ли е да се изяде цялата от двама души? Вижте, възможностите на всеки човек са различни. Предполагам, че и от един може да се изяде съвсем спокойно, тъй като е много лека, с отново шоколадов мус, с шамфастък и вишнево конфи. Нещо изключително елегантно и вкусно. Добре, а според теб всъщност, кои са сладкишите? Какъв сладкиш би препоръчала ти като сладкар един влюбен човек да подари на своя любим? Нищо не мога да препоръчам, защото всеки човек трябва да познава половинката си. Какво би предпочела тя все пак? Това го прави за нея или за него, за половинката си. Затова разчитат на мен аз да им приготвя нещо вкусно и красиво, но аз разчитам, че те ще подходят съвсем сериозно към поръчката си или към избора си, за да бъдат максимално истински в подаръка си. Заговорихме се за шоколада. Това ли според теб е най-специалната подправка за сладкиш, подходящ за днешния ден? Или имаш и някакви други по-специални подправки, съставки, които слагаш в своите сладкиши? На Свети Валентин конкретно. Сега, както човек може да бъде влюбен много пъти през живота си, така и аз като сладкар по различно време се влюбвам в различни подправки. Сега наистина съм влюбена в една изключително оригинална подправка, която се нарича бобка, тонка боб, съжалявам. Тонка боб. Тонка боб. Това е едно бобче, което включва в себе си аромати на много различни подправки, които са ни известни. И за мен това наистина е някакво богатство на вкуса и аромати. И в случая съм скрила този богат вкус в едно малко бомбонче, с което съм декорирала тази тортичка. Ето, нашия оператор сега ще покаже. Тоест, това е вътре, ние не можем да го видим, нали така? Не. Съставката. Съставката, да. Не може вътре в бомбонче. В самия бомбоне. В шоколада, вътре
е вградена съставката. Това е бобче, което се настъргва и се влага вътре в шоколада в случая при мен или в друг крем. Какъв е вкуса? Можеш ли да го опишеш? С какво е по-специално? Когато опиташ нещо с тази подправка, не може да разбереш какъв вкус има. Чудиш се! Един ще каже, че това е ванилия. Друг ще каже, че това е канела. Трети ще намери някаква лютивина в вкуса, според зависи кой, какво предпочита лично той. Тоест това е изключително богато на вкусове и аромати, нещо, което е много таинствено за мен. Кое е най-нестандартното нещо, което са ти поръчвали за Свети Валентин? Ами най-нестандартното, тук предполагам точно това, което в момента виждате. Това е шегаджийска и така малко циничната страна на любовта. Разкажи ни за тази красива торта. Значи това е наистина един шегаджийски начин да пресъздадем празника на любовта. Всички знаем, че съществуват едни фатални девойки, мъжемелачки, които с удоволствие могат да изхрускат вашето сърце, ако сте прекалено доверчиви. Тоест, в любовта винаги трябва да подхождаме и с малко или с повече чувство за хумор. Чувството за хумор изобщо помага винаги и не трябва да го губим никога. Добре, а според теб каква е рецептата за сладък съвместен живот? Има ли такава рецепта? Има, предполагам. Може би всеки я изгражда по своя начин. Ако говорим сериозно, но чувството за хумор наистина помага, изключително доверие и много, много шоколад. Точно това исках да попитам. Дали любовта е право пропорционална на количеството шоколад или захар, които консумираме? И на качеството. Трябва ли задължително да консумираме много, ето такива прекрасни сладкиши, когато сме влюбени, за да подклаждаме това пламъче, да се правим наистина щастливи, да ни е сладък живот? Много не е задължително. Важното да бъде на момента точно и красиво, и да е поднесено в точен момент. Просто едно дребно нещо може да бъде жест, който се помни дълго. Затова не е важно количеството, а важен е жеста. Иска ми се на финала на нашия разговор аз да сложа, както се казва, черешката на тортата. Нали? Да, можеш да ми позволиш. Имаш цяла чиника. Добре. С така наречените черешки. Имаш пълна свобода. А докато аз го правя, искам да отправиш ти едно кратко послание за любов към нашите зрители на днешния празник. Ако може. Ако аз мога да бъда човек, който би могъл да отправи такова послание, бих казала наистина, че любовта се подхранва през цялото време посредством голямото доверие, взаимопомощ между двама души, за да могат винаги да разчитат един на друг и, разбира се, няма да се размине и с някакви саможертви. В случая днес може да пожертвате своето парче торта в името на любовта и вашата половинка да изяде вашето парче. Да го дадете парче на вашия любим. Да, точно така. Ани, това е, което аз успях да сътворя. Не знам доколко е креативно. Сърца, страни. Така ми дойде. Идеално е. Да, има една хубава малинка, има целувка. Има не съм сигурна дали това са шоколадови сърца това и стрели, са но... Да, предполагам, че да. Тези сладички неща, те са шоколадови. Важното е да има стрели и малки сърчица. Много, разбира се. Добре, благодаря ти много за този разговор. Аз беше благодаря. Ми изключително приятно да си поговорим, а надявам се след малко ще ми бъде и вкусно.